Това дай с тебе от бахарипе Барбалипе Андоле добре Ще тук вече Василевски не знае Хайде чуйте Бахтали Ева Силица Романи Каякили Сайро Менге Калея Arriva Cipe A me te vistra Kayakili Sayro Menge Menkera Arriva Cipe A me te vistra Чакай си ги, разбрах, че си българка като моята жена. Да! Българка си като моята жена. Ами тая моята жена българка, само чакай. Яла тук да пека. Яла. Не се шигуваме, елате тук. Абе, това трябва да става шоу, елате малко да. Дай ми сега нейната песен. Ама ли пек същият ритъм. Айде, елате сега. Точно така, женски. Дама женски. Даме двете. Викатваш Bárbaro Me bájalo Carmadeo O codazo La maquele единствените българи, където пият цигански. Айде, биле. Magele Chiva Jajbe Opure Сега един цигани с две българки. Една македонска песен. Айде. Она, където... не знаеш където... Не, чакай. Типа на... Ще пеят втората. Така, знаеш коя песен? Където птичето отидало да пие. Не, другата да е. Знаеш коя? Ево. Мрази. Водата, бе, абе той ма разбра зърката. Как е, де? Където пилито пие водата там. Сопола. Айде, дай, той да разбра. Айде. Тихни се. Айде, как е името, бате? От мене и от моята принцеса за всички гости. За шефовете. Аз почвам, те свършват. Елате тук. More sogo pire Ora na mardaro More sogo pire Ora na mardaro Yane le kogardo Yane le croto И така, колежките ще направят на Саша Роман фамилия Костарама. Искам да пееш като Саша Роман. Женска гама, брат. Айде, Тиле. Та вечер си на отчастие. Абе, Барса, нема ли да тия прекрасни ще? Дай парима.
ама не лъжат ти. Аз да не би да работя, аз съм в Марото. Айде! 32 години гело. Тия песе. 32 години. Това са моите братя. Не си скрил това сезон, нали? Трябва тук да минем още там, само гледаме нощи. Гледаме нощи. Аз имам оркестър, това съм му казал на всички гости. Който иска да ме вика, няма къде да ида. Препсе, мале? Да. Ай, силно малко. На мъчките по света много скъпи съм видял. Чакай, Банко, че моята жена по-високо от тебе. Тикера. За тия две прекрасни колежки и за всичките, знаеш коя песен? Дай ми сон. Обещавам да съм ти верен добро. Обещавам всичко ще променя. Моля те, пусти се моят живот. Моля те, смелостта ни, нема каста, смелостта ни. Обещавам да съм ти верен добро. Обещавам всичко ще променя. Моля те, спи се моят живот. Моля те. Сега за колежката, дай ми сол, оригинал, дай бахук. Майко да не чува. Оригинал. Ай, оригинал. Слушай сега, за теб. Черни огнени очи, я обичам те и като обичам. И така, 20 куршума от тази прекрасна жена, да бъде жива и здрава. Тя обичи. Колиета! За колиета специално, да бъде жива и здрава. Това е една финансова помощ на оркестъра. Преди различен свят, тя не замежета. Кей така отминава ушаните на любовта. Само пари ми да е една студена дия, да гори от пепелта. Кей така отминава ушаните. Совка ли е? Аз да не съм совка. Къде е совка? Абе не прекъсвай песента, бе! Марине! Айде. Прекъсвай песента, бе! Тази нощ съм пак сама на тази за земя. Тежи над мен на студена тишина. Благодарим оркестъра.
Искам да питам госпожата какво обича. Така. Алката, кажи какво искаш ти, защото... Каква музика обичаш? Айде, Едерле звукова. Оправо. Не се притеснявай. Искам да ти правиш там. Дявко. Те отепам скоро. Днеска не, айде утре. Саеро. Аз те ставам къщи. Саерма да едаем, орокеле да даем, орокеле да даем. Специално за Куля! За война специално! Браво! Saie Roma babodaye, saie Roma ochabe, saie Roma babodaye. Edenlesi çuçekaye, saie Roma. Emil Petrov najgulem ya. Продължам, как ти е името? Не стива нищо. Просто знаеш. Как е името ви? Да, вика, че не стиваме. Твоето име как е? Ами, така речи. Нема нищо, бе. Заварина специално за всичките. Просто така за всичките. Искам да пия едко. Пап. Разбира се. Моля да ма снимате, че не крадат пари. Виж, снимете тук. Братко, снимате тук. Искам да пия и да се напия, ти подигра се. Любих се аз в една жена и ще ти смят за любовта. Каза ми не, обърна ми гръб и се присмява за любовта. Искам да пия и да се напия, ти подигна се, свет жестоко било, Божко забавя, ама не забравя, и ще плачеш много за мен. Искам да пия и да се напия, ти подигра се, свет жестоко било, Господ забавя, ама не забравя, и ще плачеш много за мен. И така, ще кажа едно много важно съобщение. Значи оркестъра ще сиди до 2:30, имате 25 минути, няма никакъв проблем. Да ние си, ако вие се тръгвате, ние ще се тръгвате. Още е по-добре. Ама мисълта ми е, че приказката ми е приказка пред шефовете и ние винаги с този оркестър сме били мъжки момчета. Ме ми е седно дали ще имат 500 човека или 20 човека. Приказката е приказка. Айде! Тръгна си ти. Защо?
за лjubi метица, што па? Ајде, го, сега ще направим Илјан и Джена е за тия прекрасни хора. Ајде. Сега ще пей и аз пей и Азис и Джена, всички пеят. Всички пеят. Що ми дават пари, всичко пеят. Боба, мисли са майка партия, те ма не познат за това. Аз те познавам, бе, Джена. Ајде, брат ми, виж сега. Ако треба да откраднем специално за как е? Дели. Ајде. Какво да правим? Още да снимам? Ако трябва да открадне, да излъже и да слъже. Ако трябва, помогу. Ако трябва да те слаже, да прибираю и да слаже. Ако трябва, помогу. Само ти е, дай Боже, празна кучу. Айде, колешки, само ти е. Обича. Шампиона по лека атлетика. Заради се пратим. Ако трябва да открадне, да прибираю и да смаже. Ако трябва, Ако треба! И ако не треба! За тази прекрасна двойка специално. Обичам българите, знаеш.